Здравейте хора! Днес се намираме в Гърция и ще отиваме на манастирите. Не мога да повярвам. Сега ние минахме два, най-големите, обаче не съм ви снимала, защото нямах интернет там и мога сега на тази, как да ви обясня, скала, мога да ви снимам, обаче мога и да не ви снимам. Така че, да, много са яки тези скали, погледнете колко са яки. В Гърция няма нищо общо в България. Не е чак толкова мръсно, както мислите. Жега е 34 градуса, където аз го мразя. Няма значение. Колите са спокойни, не е като България да бързат все едно, ще се закъсняват за нещо. Виждате малко кръче. И да. Вчера бяхме също в Гърция на морето, днес сме на скали. Няма да се къпем, няма значение. Важното е, че има нещо. Да, както чухте, че скъпем път, правилно е. Сега отиваме на третия манастир, Стефан, и там отиваме. Ето няколко фурали. И така. Стефан, ето го е там май. Ето това е. Абе, не знам какво. Вижте, гледката е уникална. Погледнете бомбончета. Хора ли да ви викам или бомбончета? Ще се видим на скалите. Чао!